Аз съм Minecraft Gaming BG. Днес снимам с Чейз, мой приятел, Иван, Стив, Мръсника, сменил си скина, Да, мускулест. Вижчима, Мени, най-добре. Сега зацепим дърво, но гаден спаун. Такъв беше Сида, написах го рандом. Не е рандом, не мога го запомня. Просто хвърти. О, вълк. Не ги ударяй. Ударих вълк. О. Малко се заяжда с вълците. Те са вълци. Кот вече са. Уау, това дърво е много странно. Почвам да го цепя. Аз цепа. Цепа си дърво. Хора, този клип няма да бъде дълъг. 10 минути. Дисконектвам сервер. Дисконектва със сървъра на всеки и така. Малко бъгва, казвам ви. Защото това приложение... Ако искате да ми знаете скайпа или сте от Карлово, търсете ме на един парк на едно яйце, където има яйце. Ники няма ми го фърсва. Пелен ще бъдеш сам. Ако сте в училище, средно училище Васил Левски в Карлово, Може да играете с него. може да играеш с мене. Ма са забранени телефони, че не мога да играем на Майнкрафт. Затова скайповете ми дайте. Аз влязох. Отново. Още Ники. Взех си достатъчно дърво, оставям, че го на теб другото, Иване. Окей. Що мислиш? Малко да ме изчакали. Никой няма. Аз като вече ми обка сървъра, никой няма чака. Чакай, че да си обработя дървото. Ей, Чейз, Какво? Тук съм, виждам те. аз готин ли съм? Стив Джон да гейм. А защо си Стив? Защото ми е готин. Той винаги е Стив, не го разбирам. Автоджъмп. Чакам ги да дойдат, да ме следват. Това само 6 дърво. Да, това 6 дърво. Идват ли? Идвам аз. Къде си? Идвам. Чейз тука? Ето го и Ники. Къде? Ето го. О, Ник. Майко, не знам как скочих. Ти летиш. Не, скочих. При мен ли беше? Беше на място. Да, малко е бъгово. Ей, за какво му ударяваш? Не съм аз. Не знам, стават бъгове. Да, при мен, като цепих дърво, някой ме удари. Да, един път цепеше дърво и някой го удари се едно. И мен. И Никито, който сме снимали. Който аз снимам. Minecraft Gaming BG, повтарям. Така ме. Моят YouTube О, чанел какво си това, е... Байо? Какво? Та се ходеше назад. О, хубави дървета. Баки байома, гъби. Аз Не ми Това е трябва. слом. Това е сломка. Ари, всеки да цепи по едно дърво, аз който си заплю дърво да си го цепи. Взимайте си такова дърво. Ма, иначе който си го заплюи, нали? Без такива заплуванците. Да, мен човек си да се удари. Той наской такъв е. Се е заплюй. Намали си звука, бе. Това пречи на клипа, нали? Малко пречи на клипа, да. Какво правиш, бе, Чейз? Нищо. Кой има крафтинг? Аз съм. Ето Къде ще крафтинг. преживее? Не знам къде да преживеем. Чакай, че да видя на какво ме е написал, ле. Аре, да сме честни, се играем на изи. За какво? Айде, всеки си крафта по един меч. Айде, аз също няма. Кръвнеш си меч, защото зомбитата... Не, по-добре камен една сега, тъто ще копая. Моля на мен да ми слоите. И на мен.
Добре. Аз отивам Аре, да... бързо е. Аз отивам Все. да търся овце. И аз. Следвай ме. Аз намерих такива байове пълно с крави и овце. Както виждате, мобизена от една страна. Имаме програмата за снимане. Следващия клип може да покажа. Гладен. Трябва да ям. В 10-я ми клип може... Ям. Аз съм най-новия тук. Най-новия снимач. Това ми е първия клип. Аз имам каменен меч. Епизод първи. Тако. Yes. Аз също имам една вълна. Ще изям месото. Я, аз ядох. Мага са. Трябва ми ядох. Мале сам как бъгнал. Ще го сложа написало, докато се оправим. Аз хапна малко. Не, че налепи на това. Те малко... Събирайте си храна тогава вече. Аз си сложа меча и тук да ми е по-удобно. Може ли да ни направиш кирки? Аз съм само едно камък, да изпали малко. Изкопавам. Защо взе само един? Да, ме ти ни череш, никъде не чеша да загуба и няма да... Абе, аз отивам да трепа животни за Ма храна. наблизо ли? Ами, тук съм. Ето няма и теличка да изпили. То няма толкова животни. То няма толкова животни тук. Да. Но какво се очаква, колкото има. Следващия клип ще ви покажа как... Не, в 10-я и 11-я ще ви покажа как да си инсталирате Mobizen, програмата където снимам, и Minecraft. Play. Мога вече да си направя легло. Взех вълна. Колко? 3 вълна имам. Сега мога да си направя легло. Кой има крафти? Аз? Аз имам. Ама нали ти го изостави? Ми да. Айде слагай. А, Ето, държа Какво? легло. Без да искам си взех Mobizen. Си го сложих другади. По-нагоре. Аз си го слагам по-нагоре. Някой може да ми даде кирка? Железна. Аз нямам. Камена? Ей, гол! ей, добре, да ти дам ли една? Давай. И на мен ми дай. Дама, имам, че изчака още колко камък ми трябва. Имам за още една кирка. Добре. Чакай да изпа още 3 за мен кирка. Готово. Уау, от първия удар. Направи ми един меч, моля. Какъв? Каменен. Направи си Дай ми кирка. кирката камена. Давам чесъл. Благодаря. Мали, имам още 2 кирки. Ми давай ги. Ма аз говоря дървена. О, Мале, имам 2 камъни. Наско ти защо си Роблоксиан? Абе, не съм Роблоксиан. А защо вървиш като Роблоксиан? Защото нещо ти бъгва. Нищо бъгва, сериозно. Мен не ме е бъгнало един път. Но чак им бъгва. Една брадва си направя. Никъде Често ми направете, бе. на мен не ми бъгва. Към удари. Ами Ей. аз за да изпробвам дали на мен ми бъгваш. Не ми бъгваш на мен. Чакай. Мале, аз направих 4 паници. Да направя ли... Добре. Като е пълно сгъв, може да си направим къпи. Къде да остава честа? Ти ще го остави до крафтинг тейбъла. Няма да се пази. Някой пак ме удари. Ами за да се пазиш, да отида в мината. За 8 камък. За 8. За печка. Аз направих печка. Ари, за всеки случай да има. С шиф. Я дай на мен печката. Аз имам 7 кабелстон. На кой да му дам едно? Ей, тук има едно. Чакай. Това не е кобъл. Чакай, че аз си някак си го премея. Кук. Ник, че долу ли си? Ти да си вземеш едното. Кабел. Ти чуваш ли ги? Майка си. Мисля това да заклипа. Да, това се заклипа. Ако ви е харесало, дайте лайкове.
Абонирайте за мен и бай-бай!